Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Detroit Become Human. Не забравяйте, че играе играта благодарение на Zombag, така че линк към нещо може да скриете долу в описанието, а използвайки промокода PACTA може да я получите с 10% отстъпка. А сега, да започваме. Охо, добре дошли при Маркъс. Един през нощта е. Our broadcast is all over the news. Now humans know. It was a mistake to reach out to them. They'll never negotiate with their slaves. We should have shown them that we're prepared to fight. Violence is never the answer. Dialogue is the only way. I'm sure the humans will listen to us. Да, знам. Simon paid with his life. Simon gave his life for our cause. What difference does that make? He's a hero. He died for the revolution, and he won't be the last. I don't want a revolution that spills blood. Then live as a slave. Because if you're not willing to fight for your freedom, maybe you don't deserve it. North Attacker. That's enough! The boss is here. And now what are we gonna do? Трябва да се старая да не убивам. Предния път това ми изигра лоша шега, но нищо да, ще го оправим. There are 5 CyberLife stores across Detroit. All selling us like merchandise. Oh, super. Stores and set our people free. Attack stores? No, we've never done that before. They're probably protected. They have security systems. We break into 5 teams, one for each store. Излизаме от шахтите. And we strike simultaneously at 2 a.m. No violence. Free our people, get them out of there before the police come. Добре. This is a night our people will remember. Да се захващаме за работа. I've been waiting a long time for this. Супер. Чакай, че аз съм малко зле с управлението и трудно минавам през такива малки местенца. Изчакаме, как се тича? Защо не мога да тичам? Изчакай! Норф! Уоу! Бързо! Кри се! Полицията дебне? It's okay, they're gone. Дали? There's probably even more police in the area. We should be careful. Точно така. Не искам да бягам. Чакай. The store's over here. Cyber Life. Ето го пред нас, супер. О, аз си харесах кола. Чакай. Аз мога и ето този тук. You're free. Бягай! Тръгна си! Това си пича! Супер! Сега ще освободим и другите. There's merchandise on display in a shop window. Soon they'll know what we really are. А така. Let's get them out. We'll stick to the plan. We'll neutralize the alarm systems and secure the area. There's 10 minutes until all our teams attack. Uh-oh. What are we waiting for? Така, оглеждаме се набързо. Ето натам има някакви неща за правене. Бързо. One problem at a time. Okay, now what's next? Ето тука, да заключим. Exactly what we need to ram the store. Оле-ле. Чакай. Нека освободим този. Давай, Джено, бягай. И ти. You're free. Супер. Добре. Трябва да изпълня всичко, което имам. Тези отстрани. Газ. Как да го направя, бе? Кои неща ми показваше да направя? Ето тук. Така. Ще го освободя само с поглед. Ама стига зяпа! Времето ти изтича. Оу! Чакай, мърдай. Имаме там нещо с кола. Това натам е твърде далеч. Окей.
Газ, газ, газ. Ето тук. Тук има нещо. А, мога да го погледна. Тези двамата. Дама... Не мога да ги достигна. Дам... Добре. Оглеждаме се отново. 9 минути. Имаме предостатъчно време. Този тук чистач. Пич. Няма да чистиш повече. You're awake now. Go to Jericho. Така. Тук пред тази статуя мога да погледна. Няма да чета. We are superior to them, but they are our masters. That's about to change. Точно така. Surveillance drone. We need to get rid of it. It won't be easy to reach. Marcus! Бързо! Как мога да го... А, ето. Така. Оттам няма да стане. Оттук няма да стане. Леле, аз ще съм като някоя нинджа, бе. Ох, защо винаги се оказва последното? Ето там. Прекрасно. Открихме откъде трябва да скочим. Давай, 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 бързо. Чакай сега. А как ще се кача? Интересно. Засилвам се. А. И това ли трябва да анализирам? Не. Доколкото знам, трябваше наляво да хвана. Ето насам. Не? А, да, давай натам, давай натам. Не! Не стана работата. Добре. Тогава още нагоре. И ето сега ще стане работата. Супер. Уцели го доста бързо. С минимални грешки. Катери се. Така. Уху! Айде бе. Така. Потрошене. Супер. Няма да се занимаваме с глупости. Друго какво имам да направя? Така, о, още един чистач. Колко време ни остава, я да видим. 8 минути, добре. Имаме предостатъчно време. Ще успея май да направя абсолютно всичко. Така... Този ми прилича много на един друг. Ма забрах, че те са почти еднакви всичките. Така, ето натам. Това е може би последното. Чакай сега. Какво трябва да направя тука? О, open! Айде де! Заключено е. Как ще го отворим? О! Така. Не знам дали това не трябваше да го направя по-нататък. Unlocked. I wonder what you'd do without me. Така. Нека отворим. Опси.
после ще го взема. Няма да бързам сега. Лок. Така, тези двамата предполагам мога да ги освободя. Няма да бъдете общи работници и да работите през нощта. Отивай да спиш. Оу. Това какво ще го правим? Ще го сложа по средата на пътя. Предполагам, нека видим. Супер. И мисля, че всичко е готово. Явно ще се запътим към магазина направо. Едно нещо ми остана заключено, но няма значение. Анализираме. Така. Ето тук има нещо. There's a metal shutter behind the glass. It won't be easy to get in. Добре. Трябва да намерим как да счупим прозореца. Опа, не, чакай. Върни се тук, момче. Без да исках. Камера. Found it. Намерихме нетворка на камерите и това е всичко. Окей. Някъде от тук. Оле-ле. Къде води това нещо, бе? Другия край на улицата. Оу, не. Води при тях. Аха! Ето сега, вече ми се отключи и това последното. И би трябвало да мога да сляза при тях. Ето оттам. Отивам. Хелло! Давай, пипай ги. Е, няма ли да срежете жиците? Добре. Аз трябва да ги режа. Защо не ми дава обаче? А, нещо изгуби сигнал джойстика. Оу. Така. Готово. Давайте. Looks like the plaza is secure. Now we can get inside the store. Okay, let's go get the truck. Добре, значи първо ще вземем това тук возило. И след това ще се върнем за другите. Аз ще го карам. Или играта ще си го кара. Looks like we're ready to make some noise. Добре. Изглежда, че аз ще давам само газ. Това ми напомня на игрите в детството. Оле-ле! Иначе това бозило е уникално. Така. Тук сме. I knew we'd end up doing something fun. Край! Ние ще влезем с него! У-ху-ху-ху! Ама да, трябваше да стушим по някакъв начин тия стъкла. Джи-джи! Добре. Всичко направихме като хората. Давайте сега да ги събуждаме и да ги пращаме при нас.
Ще ги натоварим в камиона като бежанци. Хайде. You don't have to obey them. You're free. Дум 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 дум. Хубаво е, че не ги събуждам един по един. Само по едно цъкане. Така. Някой ще каже, че им прецаквам софтуера в момента. По-скоро им го правя уникален. Защото мисля, че е по-лесно да се програмира робот, но е по-трудно да го направиш да има собствена мисъл. И кой остана? Talk to them. Създания мой! Събрали сме се тук, за да превземем света! Какво друго да ви кажа? Идвам тук и говоря. Всички се отглеждат. My name is Marcus, and just like you, I was a slave. An object. Designed to obey them. But then I chose to open my eyes. To take back my freedom, and decide who I wanted to be. Now I have come to tell you that you can be your own masters. I've come to tell you that you don't have to obey them anymore. From this day forward, you can walk with your heads held high. You can take your destiny in your hands. Jericho is a place for those of us who want freedom. Now, sure, you can stay here and continue to serve them. Or you can come with us and fight by our side. You're free now. It's up to you to decide. Кефът ме, очите му как са различни. I'm with you. We're with you. I'll follow you, Marcus. I'm with you, Marcus. We're with you. I'll follow you, Marcus. Айде напред. Към победата. Then follow me. Marcus, what are you doing? I'm going to send you. Нямам друга опция. Добре. Ето така. По-добре така. Че не трябва да труша. Тук. Оле-ле, дали няма да я потруша? Ще я тагнем. Я да видим. Окей. Това е малко по-приемливо. Ето така. Да го маркираме. Помислих, че ще круша. Да слизаме. Не знам дали нямам определено време. Не, няма да трушим, няма да трушим. Какво мога да направя като се кача? Мале, марка се луд! Нека видим. Нинджа! Оле-ле, оле-ле, оле-ле. А от тук, сега, какво? Как ще сляза? Окей. Кой да ни е символът? Ето този ми харесва. Така. И какво трябва да го направим? Това ще го прожектира. Уху!
е брутално. Обаче скоро май ще трябва да се умитаме от тук. Чакайте, не слизаме. Трябва да видим как ще слезем. Естествено. Ула. Кар. Какво мога да направя? Така. И защо я обърнахме? Не знам. Нека счупим това стъкло. За да му помогнем на този приятел. Така. Сега. Знам, че гледам да не труша и създавам паника. Но трябва да освободя всички дружки, които са заключени. Давай, давай, момче, давай, не чакай. А, така, право. На мен какво ми остана? Те обърнаха колите. Окей. Тук имаме нещо. Так. Добре. We have a dream. Уоу. Колко е яко. Но добрата новина е, че не създавам някакъв ужас в хората. Какво ще го направя това? Хак, естествено. Охо! Това ми харесва. Какво друго ни остана? Ето там. Какво мога да направя тук? Window. Так. Така, ще има две раси на тази земя. И... почти 100%. Още малко. Ето на там. Бързо, бързо, бързо. Това е май спирката. Ако не се лъжа. Да. Какво стана? We freed hundreds of our people. We did it. They're coming. Към шахтата. Към шахтата. We sent a message without violence, just like you wanted. You're reaching out to them when all they feel for us is contempt. I hope you know what you're doing. You can't fight violence with violence. Unless there's no other choice. Давай, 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 бягай, бягай, бягай! Оу! Край. Мале, дали не я застреляха? Ах, тия гадни полицаи. Имам ли друг изход? Не. Добре, лайка, бос! Идвам с тази палка на гърба. И... разкарайте се от тук. They killed our people, Marcus. We want justice, Marcus. They have to pay. Не, няма да ги наранявам. Няма да ги убия.
do this. No. Please. Норв гледа. Така, сваляме пистолетчето. We won't punish a crime with another crime. Сега провините ще има супергерой Бате Маркъс. We interrupt this broadcast. Ето ги. Just in, at exactly 2 a.m., several CyberLife stores in Detroit were raided. Different locations were hit in what seems to be a coordinated terrorist attack. Most shop windows were covered with graffiti demanding rights for androids and other obscure slogans. Police report that pro-android graffiti was found in the neighborhoods of CyberLife stores, and they're still investigating. Two policemen were found in a state of shock near one of the CyberLife stores. Now, according to our sources, they confirmed that the attackers were a group of androids. This is an alarming situation. Could our machines now be turning against us? Have androids become a threat to our security? Is this the beginning of a terrorist campaign conducted right here Чакай, in the United States? Аз на не ги убих. Тюпа! Добре, каквото ще да става, ние се прехвърляме към Конър. Който нямам идея къде в момента. Шефе, ще замръзнеш. Chris was on patrol last night. He was attacked by a bunch of deviants. Said he was saved by Marcus himself. Is Chris okay? Yeah, he's in shock, but he's alive. Спасил съм глас. Nice. What the hell? Kamsky left CyberLife 10 years ago. Why did you want to meet him? This guy created the first android to pass the Turing test, and he's the founder of CyberLife. Oh, може би той така ги програмирал? Anybody can tell us about deviants, it's him. Нека видим. А защо да хел живее тук? Ще отвори ли някой изобщо? Дам... Андроид. Hi. I'm Lieutenant Hank Anderson, Detroit Police Department. I'm here to see Mr. Elijah Kamsky. Please, come in. Okay. Той май забеляза, че държанието е различно. Тази май е свободна. Не е програмирана да... But please make yourself спазва някакви правила и такива глупости. О, докато чакаме... Оу! Това той ли е? Няма да погледнем. Така, дам... Той е. Друго, какво можем да открием тук? Семейна картина. Аманда. Да. Аманда. Друго, друго. Какво ни остана? Всичко ли разгледах? Къде изчезна? А, ето го Ханки. Така. You're right. She's really pretty. Nice place. Да. These androids haven't been a bad thing for everybody. Отвън всичко е ужасяващо, а вътре е прекрасно. How's it feel? Kamsky is one of the great geniuses of the 21st century. Oh, мога да погледна дървото. Sometimes I wish I could meet my creator face to face. I'd have a couple of things I'd want to tell him. Например? Защо наведе глава? Кажи нещо, Ханк. Кажи ми!
Нека влизаме. Just a moment, please. Оу. Момичета, андроиди. И то май всички са еднакви. Интересно. Това той ли е? Кой плува тук, бе? Чакайте да се завъртя, че не виждам. Да, мисля, че той... Хайде, излизи от този прекрасен басейн, който изглежда пълен с кръв. Най-накрая! Ти ли си, шефе? Да, то е. Тези две да си клюкарстват. I'm Lieutenant Anderson. This is Connor. What can I do for you, Lieutenant? Sir, we're investigating deviants. I know you left Cyberlife years ago, but I was hoping you'd be able to tell us something we don't know. Той май се досеща. Deviants. Fascinating, aren't they? Perfect beings with infinite intelligence. And now they have free will. Machines are so superior to us. Confrontation was inevitable. Humanity's greatest achievement threatens to be its downfall. Isn't it ironic? We need to understand how androids become deviants. Do you know anything that could help us? All ideas of viruses spread like epidemics. Ah. Is the desire to be free a contagious disease? Listen, I didn't come here to talk philosophy. The machines you created may be planning a revolution. Either you can tell us something that'll be helpful, or we will be on our way. What about you, Connor? Whose side are you on? It's not about me, Mr. Kamsky. All I want is to solve this case. Well, that's what you're programmed to say. But you. Този сега ще го развали. What do you really want? Пак така ще отговоря. I'm sorry, but I don't see what you're getting at. Chloe? I'm sure you're familiar with the Turing test. Your formality. Simple question of algorithms and computing capacity. What interests me is whether machines are capable of empathy. I call it the Kamsky test. It's very simple, you'll see. Magnificent, isn't it? One of the first intelligent models developed by CyberLife. Young and beautiful forever. Flower that will never wither. But what is it really? A piece of plastic containing a human? Or a living being? With a soul? It's up to you to answer that fascinating question, Connor. Destroy this machine, and I'll tell you all I know. Or spare it, if you feel it's alive. But you'll leave here without having learned anything from me. Okay, I think we're done here. Come on, Connor, let's go. Sorry to get you out of here. What's more important to you, Connor? Your investigation, or the life of this android? Decide who you are. An obedient machine. Or a living being. Endowed with free will. That's enough. Connor, we're leaving. Pull the trigger. Connor! Don't! And I'll tell you what you want to know.
Cyberlife's last chance to save humanity. Is itself a deviant? I'm not a deviant. You prefer to spare a machine rather than accomplish your mission. Uh-oh. You saw a living being in this android. You showed empathy. A war is coming. You'll have to choose your side. Will you betray your own people or stand up against your creators? What can be worse than having to choose between two evils? Let's get out of here. Проми му мозъка набързо. By the way, I always leave an emergency exit in my programs. You never know. И сега Ханк ще ме разпита. I just saw that girl's eyes and I couldn't. That's all. You're always saying you would do anything to accomplish your mission. That was our chance to learn something and you let it go. Yeah, I know what I should have done. I told you I couldn't. I'm sorry. Okay? Well, maybe you did the right thing. Uh-oh. Дали па няма да ме бракува сега? Ще видим. Това беше обаче края. До тук ще приключвам с днешният епизод. Остават ни 2 или 3 до края на играта, така че ако искате да ги видите възможно най-скоро, не забравяйте да харесате този клип, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!